И здравейте отново от мен. Искам само да ви покажа нещо интересно и да се замислим как да вдигнем нивото на българския туризъм, като хората, които развиват български туризъм, се отнасят с такова безхаберие и нехайство към природата. Показвам ви, тук близо до един хотел в Несебър открихме. Ето вижте, това са стари строителни материали, само ги вижте в какво състояние са. Оставени, просто е така да гният сред природата. Всичко около мен, всичко това е боклуци. Сега ще мина от другата страна да ви покажа. Но започвам да разбирам всички хора, които ходят в Гърция, в Турция и някъде другаде. Там поне хората се грижат за природата си и създават, нали, подходяща среда. Само погледнете. И това всичко е на метри от хотела. Ей, тук отзаде е хотела. Само погледнете за какво става въпрос. Така ли ще оправим българския туризъм? Аз силно се съмнявам. Продължаваме с нашите сигнали. Няма събота, няма неделя, няма слънчево, няма дъждовно, няма студено, няма топло. Всеки ден сме на терен. Това е от нас.